Ти съществуваш и това е предостатъчно за теб. И всичко друго, което се случва, това е плюс. Аз дори имам, нали, такъв начин на мислене, че ако имаш някаква формула на живота, всичките изживявания върху тази формула стоят като плюс n. Разбирате, те не могат да са минус n. Няма как. Дори ти да правиш нещо, което да според тебе да е минус изживяване, всъщност минус изживяване не може да имаш. Нали, то е винаги плюс. И това ти като почва да търсиш тези плюсове в собствения живот, нали, ти почва да намираш плюсове, защото те не са някъде извън теб, те са вътре в теб. И ти, нали, непрестанно ги намираш тия неща, но примерно някакъв път хората, нали, сме склонни да виждаме страната, която не е толкова весела. И ние ставаме такива, не е толкова весели. Ако някой иска да стане не е толкова весел, окей. Нали? Това е неговия избор фактически. Не може да обвини никой друг. И това е Кама Сутра. Плюсове, Кама Сутра са плюсове и минуси. Тъй веднъж. Плюсове и минуси. Само плюсове, да. Така, съединяваш ги и се кефиш много. Чакай сега. По-сериозно. Значи, това, което ти казваш за това да намираш плюсове и да загърбваш минусите, това е нещо много сериозно. Но то по-скоро философия ли е, част от йога, учението ли е, защото това не е баш Кама Сутра. Това е според мен е абсолютно всичко. Примерно, знаеш ли какво става? Нашето съзнание е като една възможност, като едно поле с възможности. И в това поле ти можеш да кажеш, аз нямам избор, но това да може да ти стане твоят избор. Също казваш, аз нямам избор, това да е твоят избор. И по същия начин, нали, ти можеш да кажеш, аз избирам и ти почва да осъзнаваш, че ти почва да избираш в това нещо. И така можеш ли да контролираш това, което ти се случва, малко или много? То не е заради контрол, а то е заради взаимодействие, според мен. Примерно, нали, какво се случва с твоето тяло? Така, хармония с себе си. Какво се случва с моето тяло? Така, какво се случва с твоето тяло? Нали, примерно, какво става? В едно ниво ти се грижиш за твоето тяло. Нали така? Да. Така. В това ниво ти правиш какво или не глупости. Примерно, някакъв път трябва да правиш диета, не го пазиш. Или някакъв път трябва да дадеш малко по-малко мазно, или малко по-малко тестено, или малко по-малко това. Не го правиш. Това е в съзнателно ниво. Да. Но в несъзнателно ниво, където работи твоето тяло вътре в теб, там всяка една клетка знае какво да прави. Примерно, клетката на мускула ти много ясно знае какво да абсорбира, за да остане като такава. Както и клетката на костите ти знае какво да я абсорбира, за да остане като такава. Всъщност, представи си, ако този хаос, който цари в главата ти, нали? Дали да ядеш това? Главата ми не цари хаос, искам да ти кажа. Добре, ако ти си доволна, окей. Ако ти си перфектно доволна от себе си, перфектно, нали? Така, окей, нали има с това? Да. За това говорим през цялото време. Добре. Не се срамувай, защото това е хубаво да се срамува човек. Но ти не се срамувай сега. И моля да довърши си мисълта, да? И какво става? Когато, примерно, в това ниво на организъм, нали, където всяка една клетка знае какво прави, това е заложена интелигентност вътре в теб. Аз ти казвам, ти не е само на теб, ти го казвам като все едно хипотетично ти. Не ти. Хората. Да. Добре, хората. И какво става? В това ниво там няма място за грешка. Хващаш ли ме? Всъщност, ние в повърхно ниво... Да? Схващаш ме. Стилно, нали? Добре. Много стилно. Да, хванала съм ти мисълта и не я пускам. Добре, окей. Супер. Май това е. И нали, когато започваш ти да доверяваш към себе си, това е, т.е. към твоите несъзнателни процеси, нали? Че вътре имаш заложена интелигентност. И според мен тя е и най-важната интелигентност. Разбираш ли? Този процес на себепознаване верно. Го контролират хора като теб. Контрол е силна дума, не е контрол. Ти се доверяваш на този процес. Разбираш ли? Доверяваш на този процес. Всъщност, изваждаш интелигентността, тя е по-голяма интелигентността, според мен. Всъщност, разбираш ли? Как работи този черния дроб? Това е много по-интелигентно, отколкото как ти ще облечеш до вечера за купон. Разбираш ли? Всъщност, до вечера можеш да грешиш за купон как да облечеш. Това няма никакво значение. Ако черния дроб почва да ти греши...
ха-ха-ха, шеги, закачки, да. И както обикновено най-интересното става по време на паузата. Тъй верно. Така, да въведем зрителя. Значи стигнахме до там, че като имаш пеперуди в стомаха, защото аз пак връщам темата за любовта, като имаш пеперуди в стомаха и феромона на щастието са едни човечета, какво ми обясни, които ти ги изпращат? Които ти ги изпращат, които ти ги излъчваш. Излъчвам ги, да. Той всяка една клетка ги излъчва. И това са 100 000 комбинации, които един човек излъчва за веднъж. Ако достатъчно количество ги излъчваш, наистина ти можеш да полудяваш човека за мигновенно. Аз да го полудея него. Да. И той да полудее. Да. Под теб, естествено. Как става този номер? Примерно, знаеш ли става? Всъщност, когато си, примерно, сега си спомняш за момент, когато ти си била абсолютно такава овладяваща ситуация. Нали? И си знаела, че той е вече капсулиран. Да. Нали? Така, супер. И стигаш в това състояние, примерно, за нашето съзнание да знаеш, няма разлика. Това, което ти изживяваш реално, това, което ти представиш и това, което ти сънуваш. В съзнанието се включват един и същи импулси. Защото твоите неврони работят по един и същ начин, когато ти представиш нещата. Така, представиш този момент много силно, така виждаш как пеперудите летат на всякакви чатове, и ги усещаш вътре, как се движат вътре в теб. И след това те почват да излизат от тялото. Да. Всъщност, направи го този експеримент. Направи го веднъж този експеримент. Какво да направя? Примерно, знаеш ли какво правиш? Като отидеш в това място, където ти искаш. Аз не искам на място, аз с човек. Окей, с човек, с което човек ти искаш и влизаш в това състояние, когато си била в това най-якото състояние. Да. В това нещо. Разбираш ли? Най-влюбена. Най-влюбена, да. Или другия човек да е бил най-влюбен в теб. Не знам ти каква репрезентативна система има. Всъщност тук има две... Репрезентативна? Да, така. Всъщност Добре, че не каза репродуктивна. Ти как представиш себе? Всъщност ти представиш някой друг да ти е любен в теб или представиш ти да си любена в друг? Аз да съм любена в друг. Окей, тогава просто трябва да го произвеждаш това от себе си. Примерно и това чувство трябва да го усетиш. Ама не, аз съм влюбена в него, но искам да изглежда обратното. Ти искаш да е по един начин и изглежда по друг начин. Тогава трябва да го представиш по друг начин. Трябва да представиш как той е влюбен в теб. И всъщност това има две чувства. Фактически едното какво е? Едните пеперудите ти произвеждат, едните пеперуди се произвеждат, когато ти си любена. Когато аз съм любена, другите пеперуди, когато той е любен. Така. И фактически, и това е обмяната на пеперудите. Всъщност, трябва да има обмяна, разбираш ли? И ти трябва да ги ресиваш и ги изпращаш. Да ги получиш и да ги изпратиш. Да. А може ли аз да изпращам човечета, път той да откаже да ги приеме? Няма как. То не е в съзнателно ниво. Разбираш ли? Той е в нивото на тялото. Като тялото ти гадалиска отвътре, не можеш да се устоиш. Няма как. Това е според мен много повече и много по-влияещо, отколкото другото. Добре, аз ти вярвам. Ти си сигурно ги разбираш тия неща. Ти вярваш ли ме? На себе си вярваш ли? Не. На себе си не вярваш? Не, моите емоции ме подвеждат там с пеперудите. Къде те Чакай сега, аз ти взимам на теб интервю. В България обикновено журналиста води интервюто. Така, в България става така, но знае ли какво става? Тук става, всъщност те, ако ще видят това нещо, твоите хора, като ще видят това нещо... Моите хора? Аз колко души съм... Значи, идваш тук, чужденец. Казваш ми пред всички на колко съм била години. Операторът, с когото сте в лоша комбина, ми казва, че прическата ми прилича на краварка швейцарска. Репортерката весела и тя беше напълно се отчая. Чакайте малко, дайте ми да си... Аз глътка въздух да си поема. Ти поеми не глътка, две. Сега, готова съм. Давай сега да говорим за йога. За йога. Йога е дисциплина. Може би ти го знаеш това. Йога е дисциплина за... Нищо не знам. За развитието на човек. Всъщност, какво става? Един човек се ражда, нали, той изживява някакви неща и след това заминава от този свят. Но какво изживява това? Той, изживявайки неговия си живот в този свят, разбираш? Всъщност, това, ако го взимаш като линия, примерно линия на времето, всъщност ти си била малко дете, след това от това си растяла и си стигнала до това място. Нали така? Не съм растяла, два пъти съм растяла. Okay. Не съм чак толкова, колко... Добре, окей, айде, растяла. На 10 години веднъж. Окей. Добре, окей, растяла и си тук. Да. Така. И какво става? Това ти е линия на времето.
Разбираш ли? Това ти е от тук или от там до тук, това ти е линия на времето. Всъщност, и тези линии са милиарди линии на времето, съществуват на едно и също време. Хващаш ли ме? Всъщност, ти имаш една линия на време, аз имам друга линия на време, някой друг има трета линия на време и всички имаме различни линии на време. И с кой става? Всъщност, нали, ти идваш от твоята линия на време и аз идвам от моята линия на време. И ние срещаме по някакъв начин. Разбираш, правиме някакви неща и продължаваме след това. Но и когато живаме със себе си опит. И по същия начин йогата е, всъщност, нали, ти започваш да осъзнаваш този опит, който ти получаваш в дадения момент. И фактически, нали, и когато ти започваш да забелязваш как ти променяш твоето състояние, тогава ти може да го променяш, когато ти решиш. Всъщност това е осъзнато променяне на собствените състояния. И първата сутра, пак сутра отиваме, но не Кама сутра, на йога сутра. Първият стих на йога сутра от Патанджали, знаете ли какво е? Това е Атха йога нушасанам. Това е дисциплината. Всъщност, това е дисциплината. Като целият живот го взимаш като една дисциплина, всъщност, и според мен, нали, това не е ти трябва да практикуваш йога или нещо друго. Ти като си добре със себе си, нали, правиш твоите неща както на теб ти е окей, както ти искаш да ги правиш, всъщност ти си вече, нали, ти си окей със себе си. Като си окей със себе си, ти си окей със света. Като си окей със света, ти живееш добре. Пеперутките почват да върват във всякакви посоки.